Може би за пълнота, все пак, към вашите въпроси да чуем известен коментар от Диана и от Христо, начинът, по който започна тази дискусия, защото така изпускаме всъщност началото на историята. Ами да, при вас започна дискусията във вестника за това какво, защо, как. Само няколко думи, защото не знаем мнението на художниците. Мнението на художниците е много важно и точно за това сме тук, защото в архитектурните ни гилдии ние много лесно се събираме и коментираме ги нещата, но точно тази връзка с хората, които най-много ще ползват тази сграда, трябва да стане тук. Затова всички вие сте тук, надявам се. Но нека да довърша, искам да прочита двете официални писма, които получихме. Няма да ги чета целите, но същественото, най-вече това, което е интересно, е отговор на Министерството на културата. Проектът на Национална художествена галерия е цялостен и самостоятелен проект на културната институция, константна цел, на която е увеличаване обема, обхвата и разнообразието на художествените прояви в страната, след които галерията взема едно от водещите места. Проектът на Национална художествена галерия е цялостен и самостоятелен проект на културната институция, константна цел на която е увеличаване обема, обхвата и разнообразието на художествените прояви в страната, след които галерията взема едно от водещите места. Оценката на досегашната работа на институцията, както и реализиращата се стратегия в нейната работа, съвпада с виждането на Министерството на културата за разширяване на материалната база, годна да показва по достоен начин съвременното визуално изкуство. В този смисъл, инициативата на Национална художествена галерия е плод на съчетание между организационната свобода на институцията, съчетана с благоприятно ситуиран и конфигуриран сграден фонд, интелектуален и финансов капацитет и устойчива инфраструктура. Обстоятелства, довели до високата оценка при съревнованието с още 263 проекта от страна на Комитета на финансовия механизъм. Разработката принадлежи изцяло на институцията, включва ресурси на институцията, сграден фонд. И след реализацията си също ще принадлежи на Национална художествена галерия. В логиката на реализирането на подобни инициативи отсъстват каквито и да било предпоставки за възлагане, поръчване, избиране, съгласуване или формулиране на задание, което да се вменява на Национална художествена галерия от страна на друга институция. Идеята за изпълнението на проекта, неговото предвижване в националните и международни измерения на конкурса принадлежи изцяло на Национална художествена галерия. Субсидирането е напълно външно. Значи тук са допуснали очевидна грешка, тъй като навсякъде става въпрос, че има 15% държавно участие. Субсидирането е напълно външно и също се отнася единствено и само за проекта, в вида, в който той е спечелен. Работната група е работила по проекта около 2 години и до този момент върши това без никаква финансова безпричинност. Практика нормална за разработването на проекти от подобен тип. В заключение, ето защо трябва да бъде подчертано обстоятелството, че проектът сам си не е генериран от липса на държавна регламентация, а обратното. Институционално проявена и високо оценена инициатива. Проектът отговаря във висока степен на очакванията от страна на най-активната и динамична, но и неглижирана младежка публика. Той дава поле за изява на младите художници. Способства нарастването на нови, нетрадиционни форми за художествена изява. Промяната в начина на живот, една особено изявена картина пред подрастващите и млади хора следва да бъде подкрепена институционално с изграждането на музей на съвременно изкуство. Това е един от примерите за откликване на належащи от гледна точка на културната политика действия от страна на Министерството на културата и Национална художествена галерия. Това е писмото. Ами, не е подписано, тъй като... Смятай от министъра. Смятай от министъра.
Значи, ами, точно за това на такива обществени обсъждания се канят всички страни, за да могат те да се прочитат становищата, а не хора като мен да се унижават и да чужди становищата.